Скъпи тате, честити юбилей, честити 50 години, честит рожден ден. Пожелавам ти да си жив и здрав, винаги така енергичен, все така позитивен, усмихнат, готин и неповторим баща. Все така най-добрият баща в целия свят, което мисля, че ако трябва да сме честни, няма шанс да се промени, защото ти си и ще останеш за вечни времена най-готиният татко, който съществува. Пожелавам ти много успехи, както в работата, така и в личен план. Там също всичко е ясно, защото имаш най-прекрасното семейство на целия свят. За мое огромно съжаление, днес не мога да присъствам на твой рожден ден, тъй като при наличие разположение на един цял месец от университета ми решиха точно днес на този ден да сложат един семинар, на който задължително трябва да присъствам, тъй като е свързан с бакалавърската ми работа. Но няма значение, защото ти си в сърцето ми, в душата ми. Ще празнуваме тук за теб, обещавам, ще почерпя всички. Искам да отбележа, че числото 50 е много хубаво. Трябва да знаеш, че тази възраст по никакъв начин трябва да те притеснява. Според сановника, числото 50 се свързва с хармония, радост, освобождаване, вечна радост и вечен живот. Така че да не съм чула повече изречения от сорта на твой баща ти удъртя. Моля ти се, ако обичаш. Ето и няколко интересни факта за числото 50. 50 е естествено цяло число, предхождащо числото 51 и следващо числото на 49. 50 с арабски цифри се изписва 50, а с римски цифри L. Числото 50 е създадено от две цифри, от позиционни бройни системи 5 и 0. 50 е честно число. 50 е атомният номер на елемента калий. 50-тият ден от годината е 19 февруари. А пак според един сайт, след 50 години човек е ставал по-щастлив. Правилно? Що е? Тази година на 50 години става също така актьорите Уил Смит, Хю Джаксън, певиците Селин Дион и Кайли Миноуг и българският писател Георги Господинов. Мишел Обама също е на 50 години. Ето, виждаш ли? И всичките изглеждате като на 20. А ето какво се случило през годините на датата 23 октомври. Бива проведен първият скок с парашут, регистриран, легален. На 23 октомври е била открита операта Метрополитън в Ню Йорк. На същата дата за първи път се събира Общото събрание на ООН. Както и две много важни космически събития. Аполо 7 успешно се приземява в Атлантическия океан и Индия пускат първата си мисия до Луната. Всичко това е на 23 октомври през годините. От тук назаде, брой 100 години назад. Паметна дата, паметна. Всъщност като цяло днес е един прекрасен повод да ти благодаря, че си най-готиният татко в целия свят. Искам да ти благодаря за това, че винаги много си ме обича и много си се грижа за мен и че реално погледнато всички най-прекрасни спомени от моето детство са свързани с теб. Благодаря ти, че си ми подарил толкова прекрасен живот и че си ме научил на толкова много, безобразно много неща, които аз днес мога да кажа, че мога да правя благодарение на твоите положени усилия. Благодаря ти, че ме научи на абсолютно всички спортове, които реално мога. Други спортове аз не мога. Като започнем през каране на колело, на ски, на кънки, на ролери, на билярд да играя, на боулинг да играя, на тенис на маса да играя, на волейбол да играя. Като последното така и не успяхме да се справим, защото това беше може би единствения спорт, в който ти ми каза: Магинце, много са ти кашкавалени ръцете, излез. Благодаря ти, че когато ходехме на ски, а и не само на ски, където сме ходили някъде винаги с колата, първо винаги ми позволяваше да седа на това, дето реално си подпираш ръцете. И второ, че в продължение на не знам колко хиляди години на тебе не ти омръзнаха моите детски песнички. Благодаря ти, че ме просветиш, що е то компютър, що е то да имаш имейл, що е то да имаш скайп, как да си говорим по ICQ и как да играем на Boneheads. Най-важното нещо в този живот за компютъра, което се научи, е как се играе Boneheads. Благодаря ти, че ме водеше на цирк и че когато ходехме на цирк, задължително се взимаше геврек, захарен памук, пуканки и кремче. И магито се омазваше по този начин и тата носеше винаги в чантичката си около 50 000 кърпички на Балкан мокри, за да може магитото после да си избърше цялото лице отмазаното с захарен памук. Благодаря ти също така, че винаги се бил много ентусиазиран магито да се грижи за нещо, като дали ще е болно птиче с чупено крилце на нашата тераса или малкото коте, което се казваше... не си спомням, Кити, Пуси, не си спомням, което гледахме в гаража си и му носехме уискърс. Как пък никога никой не беше съгласен да имаме домашен любимец, но ти винаги намираш начин да имаме домашен любимец и той по някакъв начин да не ни е в къщата.
чудесно! Изигра си добре ролята! Благодаря ти също така за най-прекрасните сутрешни неделни закуски. Като започнем от тате прави палачинки, тате прави банички като розички отгоре с такива хрупкащи неща. Тате прави сплескани филийки, като започнем с симфония филийки от солените. Нормални тя ги знаем, но с сладко и с нутела. И това беше И благодаря ти, че ми правиш най-перфектния зелник на света. Благодаря ти също така, че ме заведе на палатка. Единствен път съм била на палатка, бяхме заедно, беше някъде около Черноморец и отидохме за цял един ден без преспиване, където обаче аз умрях от страх от всякакви боболечки и какво ли не още. Но това беше незабравим спомен. Помниш ли, че Шмичка имаше и имаше костенурка, имаше много боболечки. Казах ли, че имаш боболечки? Благодаря ти също така, че се опита да ме научиш да ловя риба. Само дето мен преклено ме беше страх в момента, в който извадих рибата и нямаше как да продължи нататък с риболова. Като сме на тема риба и палатки, няма как да не отбележа, че толкова много ми липсват страхотните барбекюта, които си правихме едно време на Черноморец и си правихме шишчета. Всеки път ходихме ли на Черноморец, теб си правихме шишчета с много лук и по-малко месо. Но всеки път в момента, дори като ме лъхне тук в Германия на барбекю, си спомням за нашите шишчета. Няма никакво значение, че са на другия край на света. Ако трябва да сме за точност, се намираме на 1741 км разстояние и въпреки това замериш ли ме на барбекю, аз си мисля за тебе. Цифрата с километрите е точно проверих. Благодаря ти също така, че си толкова добър татко, че всеки път, когато имаше Луна парк наблизо, първото нещо, което се правеше е да отидем да се пуснем на гондолата или на балерината, или на бускащите колички, или да играем джаги, или аз не знам какво още. Но това са ми прекрасните спомени, с това свързвам цялото си детство, разбираш ли, дължа го на теб. Перфектно! Също така, много скромно от моя страна ми се иска да ти благодаря за всичките 1 500 000 подаръци, които ми носеше всеки път, щом се върнеше от някъде в чужбина, където си летял, от което наистина толкова много играчки са ми в главата, че не мога да определя любими. Но като си помисля за всичките неща за Барби, през Макдоналд за Барби и банка за Барби, и не знам си какво за Барби, и Барби русалка, и Барби Барелина, и Барби... Чули? Барби Барелина. Барби на колело, Барби с кола, Барби с кен, Барби без кен, Барби с бебе, Барби без бебе. Не мога да си представя колко много Барбита! Също така, папагал, който повтаряше каквото аз говорех. И любимата ми чантичка пълна с бомбони от M&M. Искам пак да ми донесеш така. Моля ти се. Благодаря, че ме прости за съществуването на нутела, принглс и тайландски макарони в супичка. Боже! Значи, ако има някой виновен за това, че тук ям полуфабрикати, това си ти. Просто защото, когато ми замирисна от тези пакетираните гадни супички, толкова ми става хубаво, защото си спомням как тата ми носеше такива неща от Тайланд. Благодаря също така, че по Коледа не веднъж се направи на дядо Коледа. Все още ти вярвам, че не си бил ти. Беше истински дядо Коледа. Знам го. И също така, че щом натрупаше сняг, ти беше първа писна заедно с магицата да ходим да правим снежен човек. Прекрасно! А когато валеше дъжд, беше първа писта да събираме охлюви, да готвим охлюви, които все още мога да ям. Защото са ми приятели. Което ми напомня и Николден, като ходихме да купуваме риба за Николден. И когато аз си отглеждах в банята в Легена и после не я ядях, защото вече и тя ми беше приятелка. Такова добро детенце като мен, как ще си яде приятелите? Та реално, погледнато, добре, че си бил ти, за да имам аз свежо детство. За да има кой да си играе с мене и кой да ме научи на 100 000 неща. Така че, огромно благодаря. Огромно благодаря за това, че си бил винаги толкова всеотдаен баща и че си ме научил на толкова много прекрасни неща, за толкова прекрасни моменти, че сме прекарали заедно. Искам да ти благодаря за положените усилия, за отделеното време и за това, че никога реално на мене не си ми се сърдел. Абсолютно никога не си ми посягал да ме удариш. За мен си наистина бащата мечта. И маги пак ще се разбере. Искам да ти се извиня, че не мога да съм с теб на този прекрасен ден. Пожелавам ти един много хубав празник, изпълнен с много позитивни емоции. Имаш прекрасни хора около себе си, имаш прекрасно семейство. Пожелавам ви да се обичате, да се цените и уважавате винаги по много. Мога само в момента да завиждам на Еличка, че има който си играе с нея, а с мен няма. Което ми напомня още един интересен факт за 50-те години, а именно, че това не е голяма възраст. И че все още има вратички за още братчета и сестричета.
Много те обичам, пожелавам ти прекрасен празник. Много съжалявам, че не мога да съм с теб и да празнуваме заедно. Ще пием винце тук с моите приятели, ще вдигна един голям тост за теб. Ще полеем твой рожден ден на 1700 км разстояние от там, където ти реално си. Но мога само да се радвам, че са успяли да те върнат за рождения ти ден при семейството. И напред и нагоре, тате. Обичам те.